Здравейте хора, аз съм уличния ястреб и не снимах миналата седмица, за което се извинявам, но имах неотложна работа и затова сега снимам за вас и ви пожелавам честита учебна година на всички ученици, които са започнали вече училище. Така, днес серията ще е отново развлекателно и сигурно се усетили от заглавието какво животно ще ви представя. Така че нека да го видим това животно. Сега ще го отворя. Опа, ето го. Да. Това е хидна. Да, виждате, че има бодли. И муцуната и наподобрява това на писачовката. Да, писачовката е бозайник, който снася яйца, но е хидната и тя снася яйца. И пак е бозайник. Среща се в Австралия, остров Тазмания и Нова Гвинея. Тук няма как да видите нещо такова, защото не може да оценя този климат. Близка роднина на търлежичи и както виждате преницата и роднина и на псичовката. Да, интересно животно е. Роднина на търлеж и на псичовка. И така, има още едно животно с бодли, не търлеж, друго беше, но сега няма да го казвам какво е. И може би друга серия ще го покажа това животно, което пак има бодли и което е доста по-опасно от търлежите и от това животно е хидната, което току-що ви казах. Исках да ви кажа, че може да ми пишете долу в коментарите, ако искате да се срещнем във вашето училище и да се срещнем във вашето училище, може да се снимате с мен или ако искате, или може да направя интервю, каквото искате. Такова, само ми кажете кое училище, как се казвате и аз ще дойда до училището ви и ще говоря с вас. Може да се снимаме само или аз да ви снимам и да ви задавам въпроси. Вие да ми отговаряте спокойно, предварително ще преговорим въпросите, да не стане някой фал по време на видеото, така че ще ги преговорим и след това ще ги задам и вие ще ми отговаряте на въпросите. Имах да ви питам един въпрос. Сигурно много от вас знаят за Цвети, за Стела и за Християна. Искам да ви питам, значи те са три влогърки. Цвети, Стела и Християна. Коя от тях е най-красивата? Коя е глупачката? И коя от тях прави затрепане? Пишете ми долу в коментарите. И който говори, ще му пиша и може той да избере следващата идея за видео. Но това е общо взето. Ако клипът ви харесва, преснете по лайк, мои подкрепи и се абонирайте за канала ми. Аз съм Уличния ястреб, чао и нови срещи и забудете. Я благодарят, тя ме